Център за публични изяви в Йерусалим представя: израелската критична сигурност се нуждае от надежден мир. Всяка държава има нужда да предпазва границите си и да има граници, които да може да ги опазва. Израел е заобиколен от арабски страни 650 пъти по-голями от него, в които има терористична дейност, насочени към него. Израел е широк само 70 км от реката Йордан до Средиземно море. И когато 4 войски нападат Израел през 1967 година, тогава резолюция 242 на ООН казва обязателно, че Израел трябва да има граници, които да може да защитава. И какво означава да има граници, които да защитава? Едно от тези неща е долината на река Йордан. Тя оформя естествена бариера от източната страна на Израел. Понеже там има депресия, която е при Мъртво море, която е 1200 метра под морско равнище, плюс 3000 метра, защото е хълмиста земята, и това образува стена от около 4000 метра, която е естествена спирачка за всичките тези джихад бойци, които идват да фърват бомби в Израел. И както с премахването на границата между Египет и Газа се оформя Филаделфийския коридор, който става магистрала за внасяне на оръжие към Палестина. Така Израел иска да задържи долината на река Йордан, за да може да има сигурна източна граница. Планините са другото слабо място на израелската сигурност, защото 70% от населението живее по крайбрежията, покрай планините, и 80% от икономиката се намира също по тези места. Много е лесно да се обстрелва Йерусалим и близките градове от хълмовете на Юдея. Също летището на Бен Гурион в Тел Авив не е далече от тези планински райони, което лесно може да се обстрелва от терористи. Ако Израел се съгласи с тези граници, които Палестина ги иска за западния бряг, то ще остане само една зона от 12 км между западния бряг и Средиземно море, които ще принадлежат на Израел, и Израел няма да може да се защитава. Значи самолет може да прелети за 4 минути от реката Йордан до Средиземно море. За 2 минути самолет може да прелети над реката Йордан и да нападне Йерусалим. Йерусалим се нуждае от минимум 10 мили разстояние извън града, в което, ако се наложи Израел да може да свали вражески самолет, той да не падне в жилищните зони. Така че Израел трябва и се нуждае да защитава своето въздушно пространство над тези планински територии. Много от магистралите и пътните артерии, които са жизненно важни за Израел, минават точно покрай тези спорни райони, и ако стане някакъв военен конфликт, Израел трябва да може да придвижва военна техника по тези пътища. Така че те няма как да станат част от Палестина. Също Израел иска да може да ги охранява тези погранични райони, защото терористи може да ги използват, за да стрелят по техни превозни средства и граждани. Голяма несигурност расте в Близкия изток, особено след като Америка напусна Ирак. Иран твърди, че иска да стане суперсила в този регион, и това не дава никаква надежда за мирно бъдеще, специално на Израел.
Поради тези факти Израел иска да има граници, които да може да са защитими и да може да се отбранява срещу народите, които го мразят. Затова Израел не е съгласен с тази пълна независимост в тези граници, които Палестина иска.